Какво става, хора, вече спренето ви в моя канал? Ето, днес ще се опитаме на върстак да достигнем FC Champion. Ще се опитаме, хора. И се надяваме да достигна на върстак FC Champion. Тук рано гледам се продаде. Добре, започвам, хора. Ето му го отбора на възможност, където имам место 112, имам место и титрима ветерановци. И не знам какво стана. О, пакет ще отваряме, хора. Аз ще се взема. Сега да идем. Отворим пакетът. Ето. И този. И този пакет отваряха. Така. Тук се надяваме за един гарбел. Какво поканите? Връбвай си им. Фурон. Живона. Това е... Стоиш се... Беше дал Хари Магуайр. Директно да дам за екстра. Така. 9-8-14. Дай не... Хора, не ни достигат джамове. Колко точки? О! Още един пакет. Нищо не е свършил съм. Не, ще си ги пазя тя пак. Три пъти ще го апгрейдна малко. Това ще ти е така да ми се види. Как може да видите, хора? Съм Legendary 5, така че започваме. Удар на чак от Legendary 5. Това ръка седна, хора. Отбора ми е по-силен, те го съм по-силен, по-добър. Всички Айте е. Хора, това сега ще има пердах. Хора, ако искате втора част, където ще се опитаме да стигнем на Head-to-Head FC Champion, се абонирайте за канала, когато стигнем 30 абоната, веднага качвам втората част. Значи, абонирайте се, лайкнете видеото и го шернете, и го споделете с приятели, или ако ви на английски шернете. Ето, че изключително много помагате за канал да се развие и помагате да качвам още яки видеа. Така. Не влезем малко в матча и да го бием за 10 минути. Салах. Какъв гол на Египтения. Салах пак. Салах. Салах. Ай, не го взема. Засада. Мармуш. Ще пробва. Паркуля. Брадли. Гути. Не. Паркула. Гути за 8 0. Така.
2 звезди. Legendary Pet. Колко пъти пора. Сега ще ви дам. Ако ги дам за шардове, след хора в новия този евент капитаните има Роналдо 111 Кристиан, Меси, Кройф, Ван Дайк и не знам кои други, почем забрах имената. И за 4000 шарда хора си избирате един от всичките футболисти безплатно. Чак постигам. Чак да видя, че съм в топ с по-добри лесни. Но какъв беше топ първи гол? Брави Барклашите, които само от напред стоим пропуск. Баркла. О, Баркла! С какво центриране само! Това беше кръста. Мармуш! Не. Мармуш. Дане към Салах. И Салах не успя да се реализира до матч. Мармуш. Подане към Брадли Баркла. 5-0. Салах. Гол. 7-0. Ах, не. Втора поредна победа. Сам да не е хакер. От Левна. Ако е хакер, ми сражнява живота ми. Не е 7-0. Пълен разгром. И легендари 4 хора. 104. 113. Имам 5 марчаранци. Все връща, те се преднява. Фут 2008 година. Кристиано Роналдо 2008 година. Фрикиковете ли? Да. О, погледнете му атаката. Ама ярна няма да му помогне. Ако няма да му помогне. И то от Африка и то няма да му помогне. Салах към Мармуш. 2-2. Три перса разписва. Салах трябва да се разпише и го прави. Гути. 5-4. Това матч хора не е най-отпорният от 6-5. Но просто класата си знае работата. Класата е вечна, така че нямам как да набия. Кой е по-класно от мен тогава? Няма скрипт, няма мип, няма нищо. Баркла се разписва. Салах, той не е. 7-6. Ще има подаване към Мармуш. Не знам вече какво да говоря, защото е 8-7. Мармуш. Какво му направи вратаря? Вратаря му е Лев Яшин в прайма си. 10-9.
Хора, не, искам да му погледна вратаря. Това не е човешко. Карио. Добре, да прави такива. На мен това е нечовешко. С Манчестър Юнайтед. Отбора по-добър. Не, има Форуан. Форуан е добър. Армуш. Джошуа Брант, аз му викам Бран. Парадичка. Се разписва Баркоа. Не. Мармуш. Ще има подаване към Баркола. Венедо. Вена 3-2. Ах, не. Занети. Не. Може ли да е първата загуба? Баркоа? Да, това е първата загуба. Сигурно ли ще е първата загуба или първото равенство? Не! Баркоа, моля те, Защо засада, бе? Баркоа 4-5. Връщаме се в матча. Баркоа 5-5. Салах. Моля. Салах. Баркоа. Не. Ей, спорт съм му дал и тък. Не. Фак. Тъпите, ей. Гадняри мъжни. Не заслужаваше, бе. Не заслужаваше то. Почвам да записвам и спортовете на тръгнат худ 3 мача да печелят, да стигнат. Не. Но сега, хора, наистина, вече се стягам и имам да им дам на тия глътка въздух. На всяка минута гол. Да, гол. Салах. И 2-1 и още една загуба, хора. Се тревожете. Баркоа! От ми ги вкарваш така в миналия мач, бе. Трябва. Аре. GG от EA Sports. Те ти помагат само. Само ти помагат. Глей. Неговият скача защитник 20 метра от блузка в топката на 1000 метра от стадиона. 6 метра. Какво? Бърнахме ли го, е? Баркоа със странична ножица от извън наказателно поле Мармалат. Аре, Баркоа. Аре, Мармуш. Марклат. Сега експорт, глед, сега ще му дадат още един гол. Те не му даха, но те е слабак.
Хоп. Legendary. 4 без звезди. Павел, българин е. Хора, играем срещу българин. Ама... Павка... Брат... Няма да ти позволя да ме биеш. Джи. Лека ботка. Хоп, 2-0. Петър, крал го на едно пак. Павката. Марко? Не. Давид Дехея ли му на вратата, бе? Напринадвал. За България. 4-2. Хоп, 5-2. 6-3. Сега хора. 8 на 4. 9. Айко Олен. Мармуш. Не. Той сега ще ми вкара 6 го. Не вкара. Legendary 3. 105. 111 и втори пакет скоро няма локаунт. Окей. Роналдо. Кой това име? Хора, който отбор е? Чак ми стана смешно да играя с такъв футбол. Окей. Така искам да ми дадете Гранови такива опоненти. Ана Мармуш кракът ми да летя малко, ама това се прави, Мармуш може и син крак. Палец на го... Още един гол в сметката му. Оп! Аре, някой искам да бия с Тривела. Искам някой да бия с Тривела. Хора! Кто ми вкара това гола? Това не виждаме. 3. Не слабо защита. Не, на препарателите не слабо. Вот и 3-0. 4. Майко! Че матча завършва 8-4. Оп, Legendary 3, Айтем пак. Последва едно. Скоро
видео. Ахмат. Така. Можеш майка да спасеш всичко. О, има картоф Ник Уилямс, има картоф на главата, ама ми няма, имаш нудли маги, те спагети. Хора, я пишете отдолу в коментарите Ник Уилямс или Ламин Ямал. За малко се видя. Ник Уилямс, той 6. Направо това ще знае, че не да стигне FC Champion. Ама Мармуш има други мнения. А Барко има още по-други. И сега, и той иска да се разпише. Оп, Барко. Опа! Голи. Баркуля. Ау! Баркуля! Мармуш. Мармуш! 10-9, един гол разлика. Но печелим и Legendary 2. Хора, какво се случва? 3 пакета на локан. Никой подменил спътмен. EA Sports искаме Валверде 111 и последният пакет, който е 106. Редбул ще ни го даде 2 пъти Редбул и Редбул. Това е под секрети, хора. Подаване към Мармуш. Едно на Бъркла. Едно-две. Само ако взех топката по нелеп начин. Ама Гути е готиният футболист. Бъркла ли беше? Този беше към това, ама той си реши нашката да се поеме. Да си поеме топката. Да се вдигне кръка 20 метра. Да си поеме топката и да вкара гол. Няма нищо против. 8 на 6. Девет на 7. Просто Бъркла, хора. Която и карта на Бъркла да имате, няма да съжалявате. 10 на 7. Просто Бъркла е такъв играч, че ако го имате, няма да съжалявате никога. Хора, на една победа да Legendary 1. Барс. Вече дерби в Испания. Реал Мадрид и футболен клуб Барселона. Хора, съм за Реал Мадрид. Просто не виждам Барселона.
Може някой от вас твърди да харесва Барселона. Ама печагът има Форланд 105. Найсе. Това е малко ме притеснява. Баркола. Баркола, пак имаш ли мнение? Има. Рана Баркола. Баркола. О, Баркола се прави каквото си иска. Баркола за своя хет-трик. Хет-трик направи Баркола от Франция. Играч на Париж Сен-Жермен. Мармуш. Стовата. Мармуш. Ах, не е Донарума. Майсне Гути. Дана към майко Донарума. Мармуш. Фъгъл. Точно фъгъл. Колкото Донарума. Къв си е Донарума? Откъде си излязна? То Донарума си излязна някъде, в някакво място. И затова има такъв съхна. Аз викам, че като ме е тима, че печагата вкарва голове, той след трета, 10, 25, 31, 51, 52, 15, 6, 14. Легендари едно. 106 до 111. Фулкаунт вече трябва да има. Хиен. Лявбет. Селфе. Той е Маркус Алонсо. Хора, мисля, че сме на 3 победи. Финални 3 мача. Почакайте 113 оврал. Салах. Едно. Първите 3 мача никой не тръгна да се втори. Сега и да не загубим тя 3 мача, ама вече 3-0 и хора вече приключи мача за момента. Пък е някакво извънземно Про и извънземна класа от 4-0 да му обърне. Но се съмнявам. Хора, Браби Баркола вкара с Тривела. Браби Баркола. Зад. Египтинес. Да, хора.
припомнихме, защото ако губим сега плюс 3 точки, без звезди и още ми трябва още една. А то едно от него, което е да успеем или ако победи, или направя хикс. Така че 111 време. Съм подаване към Мармус. Той ще направи финт и ще вкара такъв гол. Мармус. Гол. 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 Ей! Гол. Още един гол хора. Рус няма по-добър от мен. Клас. Вечно. Единствена победа за FC чемпиона в так. Падни се FC чемпион игра. Отборът е много по-слаб от моя. Така че искаме да бием. Още да сте моля ви. Салах подание към Мармус. 1-0. Салах трябва да подаде. Бъркова. Салах! 2-0. Салах. 3. Четири. 5. Мармус. 6. 7. 8. 9. На едно хора. Това е пълен разгром. Ти ще трябваше да лепнеш на 5-1. 11 на 1. Хора, стигаме. Чемпион. Ето е анимацията. Тотална анимация. Така. Моля ви, EA. Дайте ми някой използваем футболист. Плиз. Парни съм се. Плиз. Англия. Централен защитник. Nottingham Forest. 30 minutes. Каква? 105 милиони 347 място. 1000 място ще сме. Там ще 20
ще шарваме. За да го направим по-яхното. Ще отворим ето този пакет. 105 нагоре. 105. Няма го отваряме хора. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се на канал и лайкнете видеото. Има 30 абоната хора, както втората част. Аз бях Бозар. Виждаме в следващия път.